Коста хора продължаваме геометрия да шлят. Майко, на косъм бях. Ще успея. Аз съм стоял вече доста напред. Сега портал има и летя. Чума да пи. Стъклята подиграл. Фак. Тук не съм умирал през живота си. Ето, то съм майка. Това. Crazy. Jesus. Fuck. Ох, тук е трудничко. Много е това гадно масло. Я някой друго да се избера. О, боже. Майко, се измисли. Това вас имат. Бас бъркващото. Майка ти не е пълната трофи. Фак. Първото е най-лесно. И бах ти, мамата ти. Музиката е много яка.
И аз имам PlayStation, ама не знам някакви програми. Еми, това е всичко от мен. Чао хора, до успехи. От Тален. От Тален се умелвам, за по-точно в Яшми.